Казвам се Алекса Станимирова, ученичка съм в 10-ти клас от Американска колежка в София и ходя на уроци по рисуване в Студио S, защото искам да се специализирам с анимация или гейм дизайн в чужбина. Рисуването е моя страст от изключително дълго време, като също така посещавам тези уроци от около 6 години вече и тъй като той е моя страст, аз го визирам като начин и възможност да изразявам себе си най-свободно, да изразявам своите идеи и просто да експресирам това, което чувствам и което съпреживявам. Също така, на мен наистина ми се иска рисуването да стане част от моето бъдеще, от моя живот и въобще да стане, да се превърне в моя професия.